си. После пак още средната маса седи. Айде всички да седнат по масите. Добре, аз видях, ама вие не бяхте там. И така, айде всички да седнат по местата си, Яница, елате мене, моето момиче. Добре, сега, започваме нещата, средната маса да видим и после да решим. Айде всички да седнат по масите си. Папа! А, папа! Да. Чобана може ли да бъде до тебе? Да. Джамайка, елате мене. Къде си ти, бе, моето момиче? Елате да при мене сте. Джамайка, елате да, моето момиче. Ама ли те знаеш ли? Добре. Ама ли те ще изпее Яница?